Все по-често се сблъсквам с един проблем. Пристигат родители, които са обезпокоени за своите дечица по отношение на това, че в детската градина им дават съвет да се консултират с психолог и да бъдат записани като деца със специални нужди. Така, има една основна причина тези деца да спадат към определена категория, дори и да нямат никакви проблеми. И това е, че в този тип заведения има определена схема и определена таблица с някакви нормативи, които трябва да покрива във всяко едно детенце. Когато по някакъв начин излезе от тази скала, от това, което се счита за допустимо и нормално, според някои обаче, се случва да влезе в една такава класация, в която детенцето се води, че е със специални нужди. Така, специалната нужда сама по себе си означава, че има възможност, т.е. не има възможност, а трябва детето да се занимава допълнително, за да усъвършенства и да догони в развитието, така наречено, останалите дечица. В този ред на мисли искам да ви кажа, че не бива да се притеснявате и не бива да се плашите. Лично според мен не във всеки един от случаите детето трябва да бъде записано на психолог или на нещо от този сорт. Не ме разбирате погрешно, не казвам, че детето не трябва да бъде консултирано, но има места, като Монтесори центрове, при мен и при мои колеги, където бихте могли да си доведете детето и да видим какъв е проблемът. Да поработим с това дете, така че да може да настигне и останалите. Пак казвам, всяко едно дете, всеки един човек като цяло се развива строго индивидуално. Това, че вашето дете в момента не успява, да речем, да спазва определени контури, когато отцветява, е на възраст, примерно 3 години. И в детската градина ви казват, че детето е вече със специални нужди, защото това нещо не успява да го прави. Ви съветвам просто да го заведете в един такъв център, в който специалисти да ви кажат дали това дете се нуждае от допълнителна работа, т.е. то се нуждае, но дали се нуждае да бъде причислено и да се работи с него професионално, или може просто с допълнителни занятия тези пропуски да бъдат наваксани и попълнени. В никакъв случай, моля ви, не смятайте, че детето ви е болно от нещо или че е бавно развиващо се. Това исках да ви кажа. До скоро!